Казвам се Ламбрин Топозлиев и съм ръководител на винарската изба на Аграрен университет. Също съм и енолог в избата. В момента се намираме в помещението, което ние наричаме енотека. Енология е наука за виното, оттам енотека място, където се съхраняват стари вина. Това е последният процес вече от производството на вино, когато отлежават бутилките и от тук вече се реализират за консумация. Интересното в случая е, че се намираме в изба, която е една от 28-те изби в целия свят, които са собственост на университет. Същевременно разполагаме с собствени масиви лозя, имаме над 420 сорта. Това също е много уникално като цяло за нас. Другото, което е, че в момента в тази енотека има над 10 000 бутилки, като интересното в случая е, че всяка една от тези бутилки, която виждате, в момента виждаме по-новите бутилки, но имаме и по-стари бутилки, има своята история, която е записана в дневник. Значи най-старите бутилки са от 1967 година. Това е 3 години преди да се построи тази винарска изба. Специално това помещение, което виждате, е проектирано така, че по естествен начин, без използването на никаква климатична техника, да осигурява необходимата температура и влажност на въздуха. Не случайно виждате бутилките, които са тук. Това, което се вижда, е естествена плесен, получава се по естествен начин, от естествена температура и естествена влага, която е в помещението. Тоест всичко гледаме да бъде по естествен начин и същевременно да правим икономия на енергия, за да не се запести енергия от климатици. Когато е построена винарната, е използвано много, така да се каже, човешка сила, защото 13 метра под земята не се правят лесно, особено 1970 година. Доста техника също е била използвана тук. Другото, което забравих да ви кажа, че това е единствената изба в България, която е специализирана за микровинификация. Правят се вина в много малки обеми. Същевременно, 3 години преди да се построи избата, имаме доставени бутилки, тъй като преди време, от 1967 година е първата бутилка, това са били към базата в септември, след което са принесени проби тук. Интересното е да кажа, че тук съхраняваме бутилки само от най-добрите реколти и реколти, които нямат потенциал, когато климатичните условия не са били примерно много добре за гроздопроизводството. Същевременно не слагаме бутилки, които нямат потенциал. Всяка една от тези бутилки си съхранява духа на избата, защото тя е произведена с специфични технологии, тъй като ние тук, освен доста мероприятия, лозарски практики, които извършваме на лозето, правим изключително много експерименти и в самата винарска изба на различно ниво, като цяло са самите експерименти. Казвам на студентите, 90% от тези бутилки ни стават за консумация, 10% от тях ще са изключителни, но в крайна сметка нашата идея е да запазим историята на тази винарна. Тези бутилки най-вече се търсят от хора, които колекционират вина, тъй като когато аз им кажа, това е доста скъпа бутилка, те казват, ние никога няма да я отворим, защото за нас тя има колекционерска стойност, а не толкова технологична стойност.